Болницата в Добрич остава без урологично отделение. Подробностите след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН. Аз съм Николай Ангелов. Ето какво ще видите. За половин година 750 бежанци са се върнали по родните си места. В Шумен започна подписка срещу увеличението на цената на водата. Към темите от Добрич, със заповед на директора на МБАЛ Добрич, доктор Трифон Йорданов, е закрито отделението по урология. Причината е в липсата на кадрова обезпеченост. Опитите на ръководството на Добричката болница да привлече специалисти уролози от областта и от Варна се оказват неуспешни, затова се налага отделението да бъде закрито. Припомняме, че плановите дейности за всички отделения в болницата са спрени заради изчерпан бюджет. Заради остарялата сградова база обаче се налагат непредвидени ремонти, което утежнява финансовото състояние на болницата. Трудности имаме както при обезпечаването с кадровото обезпечаване на персонал относно дейността на различните медицински отделения. Извършваме към настоящия момент и сравнително тежки ремонтни дейности на сградния фонд. Покривът на така наречения хирургичен корпус не е ремонтиран повече от 30 години, а на терапевтичният над 40 години. Заради начупени етернитови плочи, ремонтите са належащи. Не неотложни, спешни, тъй като при последния по-обилен дъжд, който се получи в Добрич, имахме наводнени шахти на асансьорните клетки. Целта е да не се допуснат къси съединения и пожари. Приблизителната първоначална стойност на ремонтите е около 15 000 лева. Шумен тръгна подписка срещу бизнес плана на ВИК Шумен за по-високата цена на водата. Тя е инициирана от общинския съветник Добромир Драев и до момента близо 600 души са се подписали в нея. Според Добромир Драев, ако Общинският съвет не подкрепи бизнес плана на ВИК Шумен, няма да се стигне до увеличаване на цената на водата с 23%. Затова той започнал подписката, с която да провокира съветниците на сесията следващия четвъртък. Тогава местният парламент трябва да реши дали представителят на общината да подкрепи бизнес плана, който ще се гласува на заседанието на ВИК дружеството на 30 юни. Целта на тази подписка не е да изкривим ръцете на Общинския съвет, а да покажем, че гражданското общество в Шумен е готово да каже не на този геноцид, който се извършва върху него и върху всички граждани на град, но даже на област Шумен бихме могли да кажем от ВИК оператора. Освен въпросът как да гласува представителят на общината, в подписката са заложени още две искания. Те са за създаване на комисии, които да анализират проблемите на ВИК Шумен и двата мащабни проекта за водния цикъл на града. И да стане ясно как така и ни огромни средства се инвестираха в подземята в община Шумен и загубите се увеличиха. Да бъде ясно, точно, конкретизирано. Къде са парите, които са инвестирани? В какво са инвестирани тия пари? Защото не става въпрос за 5000 лева, не става въпрос за 10 000 лева, става въпрос за милиони пари, които са инвестирани вътре. Това са нашите пари. Нали разбирате, че в крайна сметка това са наши пари? В момента подписката тече в интернет. До дни се очаква да бъдат разположени маси пред театъра и областната управа в Шумен. Проектът на община Добрич за видеонаблюдение на възлови места в града е пред завършване. Предстои избор на изпълнител на поръчката, чиято финансова стойност е до 600 000 лева. Средствата за системата за видеонаблюдение в Добрич са от дългосрочен заем, който беше подложен на обществено обсъждане в края на миналата година. Камери ще има на 11-те входно-изходни точки на Добрич. В самия град ще бъдат обхванати всички невралгични кръстовища, пазари, централната част. Ако питате мен, е хубаво да има и пред по-големите питейни заведения. Говорим за дискотеки, говорим за барове, там където има голямо струпване на хора. Защото камерите не само ще предават на живо, но и те ще записват. Органите на реда могат да се върнат, да погледнат, да видят какво е станало и да предприемат съответните действия. С видеонаблюдението ще се занимават дежурните в общината и областна дирекция на МВР. Те ще следят за ситуацията в града в реално време. Данъчни запечатват магазин в Елбена заради неиздаване на касови бележки, съобщиха от НАП. Проверяващите са съставили и актове на три обекта за разлика между отчетения оборот и касовата наличност.
НАП продължава засиления контрол по Северното Черноморие. В началото на тази седмица обект на проверка са били търговците в курортен комплекс Албена. Извършват контролни покупки в обектите, за да бъде установено издават ли се касови бележки на клиентите. Данъчните провериха 12 търговски обекта в курортен комплекс Албена. Общо 11019 фискални устройства, разположени в обекти по Северното Черноморие, се наблюдават от приходната агенция. Съветваме търговците да бъдат коректни и да издават касови бележки на клиентите, защото това е тяхно задължение, а не по настояване на клиентите да бъдат издавани касовите бележки. По този начин ще избегнат риска обектите им да бъдат запечатани. От НАП напомнят, че контролът по морето ще е ежедневен. Установените при проверките обороти от продажби се съпоставят с данните, получени в НАП, чрез дистанционна връзка на фискалните устройства. Дългогодишният преподавател в Шуменския университет, епископ Константин Преславски, професор Христо Трендафилов, получи престижната национална награда Христо Гедано за 2017 година. Тя е присъдена в категорията хуманитаристика за книгата му «Цар и век. Времето на Симеона». Идеята за книгата, посветена на книжовника цар Симеон, се е появила още в началото на 90-те години на миналия век. От тогава тя озрява, докато преди 7 години професор Трендафилов не започнал работа по монографията си. Разгледах Симеон именно като писател, литератор, културфилософ, човек на идеите, а не като воин, като пълководец, защото за това е писано достатъчно. По думите му, личността на цар Симеон като писател, философ и човек на идеите трябва да се изучава и в часовете по литература в училище. Като един несравним с нищо интелектуалец на средновековна, а и въобще на Европа. Човек с идеи, построил цяла една цивилизация. Професор Христо Трендафилов е сред най-добрите познавачи на живота и делото на цар Симеон и неговата епоха. В продължение на много години той се занимава с проблемите и на авторите на Преславската книжовна школа и има безспорен принос като учен и университетски преподавател. Известният художник график Димитър Кулев открива изложба в Добрич. Творбите на Силистреница са вдъхновени от Дунавския бряг, корените и дърветата, изхвърлени край реката и натюрмортите. Майсторът на рисунката и графиката, художникът Димитър Кулев, открива изложба в художествената галерия в Добрич. В експозицията са включени творби от различни години, изпълнени в графичните техники офорти, акватинта, както и рисунки с туши, перо, гуаш, пастел и темпера. Очевидно е така слабостта на автора към черното, към тъмнината, но от тази тъмнина той вади своите образи. Димитър Кулев казва, че за него изкуството е начин на живот. Преклонението му пред големите художници, графици Рембрандт, Гоя, Моранди дава отражение върху творчеството му. Но не крия, че имам слабост към старите улици, старите къщи, старите лампи, предметите, които носят патината на времето, нали, нещата, които силно са впечатлявали, това го носи така още от студентските си години. И примера на великите, на големите художници са ми били винаги един ориентир, един критерий за стойност. Силистреницът е носител на голямата награда за графика на национален конкурс Алианс България за живопис, скулптура и графика. Негови творби са притежание на музеи в Япония, Холандия, Германия, Полша и САЩ. От декември миналата година до сега над 750 бежанци са се върнали по родните си места с помощта на Международната организация по миграция. Това съобщи за ТВН правният консултант на организацията Иван Шеренков. Организацията работи основно по няколко направления – превенция и информиране, предоставяне на директни услуги и опит да помогнат с пакет от мерки, включващи от правна до медицинска помощ, обобщи правният консултант към организацията Иван Шеренков. Подпомагане на доброволното връщане на чужденци в страните им на произход. Това е една много динамична дейност. Бройката на лицата, влезли в България, е много динамична, тъй като зависи дори от метеорологичните условия. През лятото броят на мигрантите се увеличава. Основните фактори за големината на миграционната вълна обаче остават регионалните и вътрешните конфликти в държавите на бежанците. По думите на Иван Шаренков, за малко повече от месец след влошаване на ситуацията в страни като Сирия, Ирак и Афганистан, голям поток от мигранти вече чакат на нашата граница.
Остава в сила заповедта да бъде затворена алея Баш-Бунар в Ловеч за пешеходци заради опасност от падащи скални отломки. Назначената от кмета на община Ловеч междуведомствена комисия е установила, че няма условия за отпадане на забраната. Въвежда се допълнителна забрана за преминаването на пешеходци по друга пътека, тази между детската площадка и пещерата Башка. Заповедта е в сила до обезопасяване на участъка. Това беше и по-важното от деня. Подробности за случващото се в града и региона вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов, спокойна нощ.